Съдийската комисия към Българският футболен съюз определи Георги Гинчев за главен рефер на двубоя между Поморие и Ботев Враца. Срещата от шестия кръг на втора професионална футболна лига ще се играе утре от 20 часа на стадион Лазур в Бургас. Помощници на Гинчев ще са Ивайло Атанасов и Здравко Николов. За четвърти рефер е определен Радослав Гидженов, а Атанас Бозев ще бъде съдийски наблюдател. Също утре, но от 18 часа Монтана гостува на Черноморец Балчик. Главен съдия на матча ще е Стефан Павлов, ще му асистират Мурат Вели и Васил Шавов. Четвърти рефер ще е Калоян Кирилов, а съдийски наблюдател Красимир Василев.